Днес екипът на CodeHealth е на гости на Медицински център по регенеративна медицина и дълголетие OxyLife за иновативните методи на лечение, за екипа от професионалисти и за спокойната и уютна обстановка, в която да излекуваме тялото и душата си, ще ви разкажем сега. При мен е доктор Наталия Диденко, акушер-гинеколог с дългогодишен опит. Здравейте! Здравейте! Много ми е приятно да си говорим с вас, защото темата за женското здраве вълнува всички нас, жените, но някак се сещаме за тези проблеми, чак когато те са така доста обострени и задълбочени. Какви са услугите, които предлагате в медицински център OxyLife, свързани с женското здраве? Единият от апарат, на който ви сега е седите, е MCL, много добър апарат на много високо ниво. Той помага на възстановява мускул на нервната связ, връзка и възстановява мускулното дено, затова помага на жените с уринарна инконтиненция, т.е. с неконтролирана изпускане на урина. Ако преди няколко години назад това беше проблемата само на жените в менопаузата, когато спреди хормонална недостатъчност, мускулите ставаха по-размекнали, така може да се каже, и затова ставаха тези проблеми. Сега тази проблема е по-подмладяла, така може да се каже, и жените след първото раждане, второто раждане, дори жените, които не естествено раждали, а раждали през Цезарево сечение, също усещат такива проблеми, особено ако те тренират или скачат на батут и така нататък при чихане. Затова този уред е много добър за тези жени, защото преди няколко процедури, ако мине жената и проблемата й свършва, тя може да се тренира, да се заема с това, което й харесва и да облегчи нейния живот. В предварителния ни разговор вие ми споменахте за още един апарат, който е в помощ и грижа за женското здраве. Бихте ли ни разказали за него? Да, ако говорихме преди, има показания и противопоказания за използване на други уреди в OxyLife и затова имаме в помощ многофункционален дигитален ехограф, който се използва с интравагинален трансдюсер, благодарение на който можем да намерим такива органични патологии на жената, като фибриноиди, цисти на яичниците, ендометриоза, различни видове, възможни проблеми на стерилитет или менструални нередности, които е противопоказание за процедурите, обаче благодарение на този апарат можем да ги диагностираме и да ги проликуваме и след това жената да се заема със своята си рехабилитация либо или със своето си сексуално здраве. Исках да кажа, че освен органичната патология, при жените често е хормонални проблеми. Различни, защото жените в реабилитацията довадат, идват за да, с проблемите за затълстяване, за различни кожни проблеми и след лекуването на косметични различни процедури имат не този ефект, който те искали би да имат. Намирам се в приятната компания на Детелина Иванова, кинезитерапевт в Медицински център OxyLife. Здравейте, много Здравейте. Ми е приятно, че сте наш любезен домакин. Сега е сезона на лятото, все повече и повече слънцето грее, ние предпочитаме уюта на плажа, морския бряг, басейните, но понякога да се съблечем по-бански ни е малко трудно, защото в последния момент виждаме, че имаме 1-2 килца отгоре или малко повече натрупана мазнина и решаваме да се справим с нея тук, сега и веднага. Лазерите са доста популярни в естетичната дерматология от години насам, но в момента вие ще ни покажете нещо ново и иновативно, зеления лазер. Какво представлява той? Така, това е лазер МРЛ. Той работи в зеления спектър и е насочен за въздействие върху подкожните мастни депа. Единствен за България и на Балканския полуостров, абсолютно безболезнен, с много бърз ефект на липолиза, без да има оперативна намеса. Подходящ е за всички възрасти, няма противопоказания, единствено при бременни жени и хора с пейсмейкър и то защото не са правени клинични проучвания върху тези две групи. Извинявайте, да? Че ви прекъсвам. Казвате, няма възрастови ограничения, но за съжаление и след COVID-а и преди това се наблюдава така
от децата, особено доста от тях са с наднормено тегло, затластяване. Да. Те могат ли да се възползват от зеления лазер? Да, абсолютно, като той не е болезнена процедурата, няма противопоказания, защото зеления спектър работи само на ниво подкожна масна тъкан. Така че няма проблем за подрастващи или за пациенти, които са по-навъзраст, които също трябва да смъкват по медицински предписания килограми и обиколки.